Здравейте! Аз съм Марина и отново съм тук, за да ви разкажа как се чувствам през 24-та седмица от моята бременност. Като цяло се чувствам много добре, вече доста натежала. Качила съм цели 7 кг до сега. Коремчето ми изключително много порасна, особено през последната една седмица. Вече наистина се личи отдалече, че съм бременна. Също така бебчо го усещам вече много да рита, да е много активен по всяко време на денонощието. Дори понякога неговото движение ми причинява лек дискомфорт и лека болка. Но като цяло това са доста приятни чувства и емоции. Също през този период от бременността ми усетих за пръв път неразположението да ми се появят киселини, с които, честно казано, не знаех как да се справя. Обикновено се появяваха късно вечерта, малко преди да си легна, но на сутринта всичко беше отминало. За съжаление, появява се през 2-3 дена, но като цяло не е нещо страшно. През този период също си възвърнах така афинитета и апетита към сладките неща. Затова реших, че може би вече е време да започна да практикувам гимнастика за бременни, която реших да я правя вкъщи. Чувствам се много добре, много жизнена, малко повечко се изморявам. Но пък за сметка на това се чувствам наистина много добре. Гледам да правя повече почивки между упражненията, да пия повече течности, защото е много важно. И като цяло мисля, че се поддържам добре във форма. Също през тази седмица от бременността направих много важни изследвания, а именно на пълна кръвна картина и урина, също така изследвания за спин и Васерман. Всичко е наред, изследванията са добри. Изключение прави едно от нещата, което ми направи впечатление, че нивото на хемоглобина ми и на кръвната захар са по-ниски от нормалното. Но разбрах от близки и приятели, че това е често срещано явление при други бременни. Затова другата седмица, когато имам записан час при моя гинеколог, ще обсъдим това мое положение и дали е необходимо да се приемат някакъв вид медикаменти. И също така се надявам да видим отново нашето малко бебче, колко много е пораснало, колко е станало активно и така да му се порадваме още веднъж на видеозона. Като цяло, това е за 24-та седмица. Ще се видим пак другата седмица.